славяни са подкрепили България в руско-турската освободителна борба. Сред тях е бил и полският граф Станислав Домбровски. Днес в регионалния исторически музей се проведе среща-разговор по повод 175 години от раждането на съратника на Васил Левски. Благородникът от полската шляхта се жени за българка и воюва за свободата на страната ни. Инженер Домбровски става предприемач барон Хиршовата компания по строежа на жп линията Одрин-Белово. Новата служба предоставя на поляка сигурност, той спокойно бунтува българите и продължава предишната си революционна дейност. От есента на 1870 година до лятото на 1873 година е най-интересният период от пребиваването на граф Домбровски в България. По това време той е член на Интернационалния таен комитет в село Алмали, Ябълково, в който българи, поляци и чехи се организират задружно против турците. В село Алмали постройката е пригодена за общежитие и за клуб на инженерите. Строителя на железния път Одрин-Белово е наречена Славянски дом. Станислав Домбровски е убит в руско-турската освободителна борба. Днес на територията на страната ни живеят честима негови наследници. Правнучка му не само повтаря името на дядо си, но и върви по неговите професионални стъпки. Тя е инженер. Какво сподели за полския граф Станислава Домбровска? По време на полското въстание срещу руския царизъм, тогава, ако тези, които са изучавали история, помнят още, повече от половината Полша е била под руски бутуш. И по време на въстанието той се е сражавал срещу руските казаци, срещу руските войски. А когато идва в България и се включва в нашето революционно движение против турския поробител, той по време на освободителната война се включва в руските отряди, в руския казашки разест. Т.е. той отива и се бие на страната на своя враг. Това е един непознат до сега в световната история морален подвиг. Станислава Домбровска направи дарение за историческия музей в Стара Загора, уред за измерване на дължина на път. Това е последната реликва, която семейството й пази от Благородника. Събитието бе организирано от община Стара Загора, регионален исторически музей Стара Загора и ученици от ПГСА Клубур Байер.